Не ти трябват 100 истории, за да бъдеш силен лидер. Трябват ти само 6. Останалото е импровизация. Историите са най-бързият начин да създадеш доверие и влияние и връзка. Вече го знаеш. И когато владееш тези 6, можеш да водиш през всяка ситуация. От съмнение, през конфликт до промяна. Първата история. Кой съм аз? Кратка история, която показва човека зад ролята. Не титлата, а ценностите. Втори тип история. Защо съм тук? История, която сваля недоверието. Аз съм тук, защото ми пука. Трети тип история. История урок. Малък момент, голям принцип, без да звучи като лекция. Малък момент от твоя живот на трудност и пулката от него. Четвърти тип история. История за визия. Картина на бъдещето, която хората могат да си представят. Пета история. История за ценност в действие. Как изглежда ценността в реален ден? Не на слайд. Шести тип история. Знам какво си мислите. История, която признава съмнението, което другите може би имат, и сваля напрежението по този начин. Не ти трябват много истории. Трябват ти точните 6.